Трябва да спрем такава практика за бъдеще. Госпожа Хюсменова. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, явно, че евроскептицизмът в Великобритания расте, че 65% от гражданите на страната виждат бъдещето на Европа в черни краски. Но нито това, нито други нагласи могат да бъдат оправдания за острите и неаргументирани нападки към български и румънски граждани от английския ни колега евродепутат Блум. Статията му, в която се говори за бъдеща заплаха от престъпления от българи и румънци, е силно обезпокоителна. Най-мекото определение за нея е, че преминава отвъд добрия тон, защото твърденията са очевидно несъстоятелни и дискриминационни. Още повече, че се зове за нарушаване на договори на Европейския съюз, т.е. към неспазване на правилата за функционирането му. Неприемливо и възмутително е лично за мен и за Движението за права и свободи, което е опозиционна партия в България, което представлявам, да се нагнетяват ксенофобия и взаимна омраза в нелеките времена на обща икономическа криза. Herzlichen Dank. Herr Jenar. Excusez-moi, Monsieur le Président. Извинете, господин председател.